Браво. Ще ми трябва снимки си, не? Е, как го? Аз го правя на видеоклип момент. Малко напред, е така си убил цялата глава. Той сиди, той не го страхни душа. Ти го бъде, бе? Сега ще ми трябва. Как се драга? Ма не, това на видеоклип. А, браво. Ще ми идеш? Дай ми, дай ми едно камъча, за ти го бута ти да... Не ще е трудни, аз не знам колко камъначи съм. Дай. Аз ще фървам. Дай, дай, дай ми на мен аз да фървам, а ти го, го чакай. Буца. Айде. Ще го снимаш ли? Аз съм готов. Да, фърваш? Да. Мамка. Ще не ще, аз отгоре фърля. Чакай.